Един от най-важните елементи на дивана ви е неговата тапицерия. Тя не само трябва да бъде красива и издържлива, но и да ви кара да се чувствате добре при допира с нея. Дамаските, които имитират кожа, са изключително лесни за поддръжка и идеални за семейства с малки деца или домашни любимци. Но освен тях, всички дамаски, които имат този знак Water Repellent, са обработени, за да бъдат водоустойчиви и течностите се събират на капки и се плъзгат от материята, без да попиват в нея. Друг вид обработка, която може дамаската да има, е Easy Clean. При тази обработка с наночастици, проникването на мръсотия се блокира и най-упоритите петна могат да бъдат премахвани с вода. Ако имате куче или котка, трябва да помислите и за това, коя материя би издържала на техните ногти. За тази цел има създадени дамаски Pet Friendly. Благодарение на специалното си покритие, тези дамаски позволяват и лесното премахване на косми и течности. Дамаските също следват новите екологични трендове. Например, този диван е с тапицерия, която е произведена от рециклирана пластмаса. За направата му са били рециклирани над 740 бутилки, които няма да се озоват в океана. Най-последната тенденция при дамаските са едрите плетки, като букле и изключително меките материи. Те носят нежност и наслада при допир и добавят един уникален стил във вашия дом. С смели цветове и модерни шарки, тапицерията може да бъде израз на вашия стил. А за тези, които се притесняват да рискуват, винаги остава възможността да сложат шарени, дръзки възглавнички. Открийте най-новите стилни находки в Камко!